Хитър Петър е един от най-старите и най-обичани образи в българската комедия. Той не е герой от конкретен роман или пиеса, а персонаж от народния фолклор, чието истории поколения българи разказват чрез приказки, анекдоти и смешни случки. В повечето истории Хитър Петър е беден и обикновен човек, но притежава нещо много по-ценно. Остър ум, чувства за хумор и способност винаги да намира изход от трудните ситуации. Именно с хитростта си той успява да надхитри богатите, властниците и хората, които се смятат за помни от него. Често негов противник е Настърдин Ходжа. Двамата постоянно се надлъгват и съревновават кой е по-хитър, а тези словесни двубои се превръщат в едни от най-популярните комедийни истории на Балканите. Образът на Хитър Петър е важен, защото показва как българин използва смеха като начин да се справя с трудностите. В свят, в който обикновеният човек често няма сила или власт, умът и чувството за хумор се превръщат в негово оръжие. С времето Хитър Петър излиза извън народните приказки и се появява в театъра, литературата, киното и телевизията. Но и днес той остава символ на народната мъдрост. Човекът, който побеждава не със сила, а с ум и смях.